Идеята да отидем на море с целия клас беше една прекрасна идея. Беше преди тяхното завършване, защото завършваха в 11-ти клас и решихме това лято, последно, да прекараме заедно. Спонтанно се организираха всички, събраха пари, почти всички момичета дойдоха. С изключение на Деси, не знам какво бих могла да кажа. Дали, ако беше дошла, това щеше да се случи или нямаше да се случи. За последно се чух с нея неделята. Това беше 21 юли на 2002 година. Тогава се чух с нея, тя ми се обади по телефона и ми каза, че е разговаряла с шофьора, дето трябваше да пътуваме с него за Германия при майка ѝ. Вторник сутринта ме събуди моят телефон, брат ми се обади от България, при което така много внимателно първо ме попита, сестра ми вика, Дейси, вика, да не би да е случайно при теб. При което аз просто станах очуден, викам, как ще е при мен, нали трябва да пътува с Иво. И тогава брат ми каза, вика, знаеш, вика, събирай се, вика, багажа и вика, по най-бързи начин си ела, защото детето го няма. Викам, как го няма, бе, бат? Детето го няма. За първи път чух името Божидар вечерта, понеделник. Дойде нейна приятелка, нейната най-добра приятелка, може би беше, с нейния приятел Милен. Дойдаха на Слънтрън и ми казаха, къде е Деси, няма никъде, ние я търсиме. Викам, аз си търсих, телефона изключен. Дойдахме тук, отключих апартамента, нали. Видях, че телефона, нали, го няма. Забелязах в другата стая, че моят сак го нямаше, който беше приготвен за моят багаж. И след това вече си помислих, че има нещо наредно. Милен ми каза, вика, знаеш ли, че тя има един приятел. Казва се Божидар. Те се виждаха, значи, предишната година, но Деси тогава беше така по-малка и ми беше казала, нали, мамо, така и така, има едно момче, харесвам го, майка му работи в съда, при което, нали, аз не съм го познала така лично, но първата мисъл, която минава на човек през главата, нали, като чуете, че родител работи в съдебната система, си мислите, че момчето е свясно. Аз като заминах за Германия, тя тогава не беше с него. Значи явно след като аз съм тръгнала, той тогава е видял, че е сама, аз си пращам пари, просто е била идеалната жертва за това да ми използва детето по всякакъв начин, дори и финансово. Милен ми каза, че той знаел къде живее Божидар, да отидем до него. Излезе майка му. И обясних съвсем човешки, така и така, аз съм братовчет на Деси. Деси я няма, разбрах, нали, че е приятелка на вашият син и искам да говоря с него вкъщи, нали, да го попитам, знае ли нещо. Тя ми каза, няма го. Аз споменах на Милен, добре тогава, и ми отивам в полицията. Явно тя чува, нали? Отива в полицията. 5 минути Божидар беше след мен в полицията. Около 5 минути. Попитаме какво става, нали, запознахме се, за първи път го виждам. Аз му казах, викам, Десия няма, викам, ти знаеш нещо. И тогава той ми отговори, че се е скарал с нея преди 10 дена. И от тогава не я виждал. Тя го е потърсила предната вечер, към 10 часа вечерта. Искала искала да се видят двамата, но той не е пожелал. Това, което установяваме, значи срещите, едната среща, за която говорим за 13-ти, имаме данни,
че е била осъществена в дома на Божидар. На 13 юли, подчертавам, това е някъде около седмица преди изчезването на Деси на фаталната дата 21-22 юли. На това място, което е предпочитано място за гражданите и особено за младите хора през лятото, Божидар с неговата приятелка Десислава са били в период около един час в компания на други свои близки и познати, между които и студенти от Благоевград, които са родом от Видин. То има съвпадение в имената. По Десислава имаме предвид тази приятелка, която в момента една почтена дама в София живее, която имала връзка с Божидар и тя е била общо известна, включително на неговото семейство, както и на неговите родители. Това, което следва да се каже за Деси, момичето, което от толкова дълго време го няма, е, че тя не е било публично известно, че е близка с Божидар. Деси му е гостувала в Благоевград по време на неговото учение там, когато е бил студент. Поделяше ми, че се вижда с него, че излиза с него, че е започнал да има чувства към него, закупуваше си ново бельо заради него. Даже аз се предупреждах да внимава, нали, малко или много, все пак по-голяма. Момичето беше изключително красиво, изключително деликатно, финно. Имаше усещане за своята хубост и по свой начин, пак повтарям, показваше това, но не агресивно, не натрапчиво. Около другите момичета постоянно имаше момчета, ухажьори. Около Деси, лично аз не бях забелязала такова нещо. Не сте ли неспокоен, че Деси я няма? Ами неспокоен съм, защото аз съм потърпевши от цялата работа. Как няма да бъда неспокоен? Цялото ми семейство страда от 10 години вече. Вие сте обвиняем за нейното отвличане. Да, знам. Има доказателства, че наистина вие сте бил последния, който е бил с нея. Какво стана? За какво си говорихте в тази нощ? Имаше ли скандал между вас? Не, абсолютно. Въобще ние никога не сме стигали до скандали или нещо, някакви такива. Нито сме имали какво да делиме, нито нищо. Просто аз тогава си имах сериозна приятелка и нашата връзка се... Виждахме се от време на време и беше... Тоест, вие имате сериозна приятелка, а с Деси сте само интимни приятели, да. Така за от време на време? Да. Това е цялата истина. Това е. Детето ми при всички положения е отвлечено и е посегнато на детето ми, на нейната свобода, в смисъл детето ми е било разменна монета. Мисля, че той е дължал пари на някой и ми е продал детето. От вкъщи ги няма парите за билетите на Иво, на племенника ми, нейните, няма ги джобните, няма и документите. В едно тефтерче тя си е водила записки, на който била дала пари на заем, като той е водил класацията. Това ми го каза комшийката, това тефтерче го няма. Явно той е бил много навътре в нещата и всичко, което е могло по някакъв начин да го уличи, така е гледал да го покрие. Помня, че стана най-лошото с моята внучка. Тя не можеше да се дели от майка и 5 минути. Когато на 20 юли беше едно погребение тук в селото, ние знаехме с дъщеря ми и с нея, че ще дойде тук за бижутата на майка и да ги вземе, да ги занесе в Германия. И се срещнах с нея по пътя.
Ама деси, защо не ме чака? Бабо, утре понеделник пак ще дойда, защото вторник заминаваме. Ето викам, ти купих едно руло от село. Тя беше го изяла половината в Видин. И така си беше останал. И аз се целунах по двете бузи и тя се тръгна. От тогава не съм я видяла. Разбрах от разпечатките ми, тя ме е търсила няколко пъти. Няколко пъти е звъняла до около 3 часа, мисля, че е сутринта. Последното е било 3 нещо, не си спомням точно. Беше паднала батерията, не че не съм го чул. Ако бяхме се свързали тогава, може би не ще да стане това. Поне не знам. Не знам и не мога и се чудя за какво ли е търсила точно мен. Примерно, ако не мога да... не знам. Много ми липса. Дълбоко в мен си да знам, че тя е жива. Господ ще помогне. Да се прибере жива и здрава. Братовчети влязохме първи там. На масата имаше 2 чаши и комплекта из гримове, който тя не се разделяше въобще с тях, понеже беше суетна, малко или много, като жена. Гримовете й бяха разпиляни на футиола. Имаше 2 чаши, но аз в бързината, понеже се бяхме стресирали, че изчезнала, няма я, в бързината взех чашите и ги измих. Предполагам, че имало някакъв алкохол в тях. Хванах първия самолет в сряда, на другия ден, веднага, първия полет. И пристигнах, брат ми ме чакаше в София, при което аз разбрах, че Божидар Пеков е бил задържан. Той е син на Мира Пекова, тогава в момента беше практикуващ адвокат. Иначе е била бивша окръжна съдийка с голямо влияние в нашия град, при което разбрах при пристигането, че той е бил задържан, но не е бил задържан дори за 24 часа, защото моите златни накити са били намерени при него и GSM на детето ми. Детето изчезва, няма го, всичко е намерено при него и 2 съдийки веднага се разпореждат да се свалят белезниците на момчето. Веднага са го скарали, с майка му е била там, с съдии, адвокати, нямам се на представа.
Вика, свалете белезниците. Вика, как да свалим? Ето, вижте тук за какво става въпрос, прочетете протокол, вика, какво са направили, не ни интересува. Това вика, свалете белезниците. И така, от тогава до сега по същата сага, само може неприятности. Този специален случай, още в самото начало, е бил доста комплициран. По начина на подаване на съобщението за изчезването и по всичките действия, които са станали в близките часове и дни в последствие, при което бих използвал термина очевадно, са на лице не някакви съмнения, а категорични улики. За това, че не е обичайно или самоволно. Не помня да има откол. Нещо са възможно, нямам представа. Помагахте ли материално вие на нея или по-скоро тя на вас тогава? Не се стига до такива материални помощи. Може и да съм взимал назаем. Не съм сигурен, защото те ми споменават, че съм взимал назаем от нея. Не знам дали е било така. Това е било преди доста години. На 22 юли 2002 година установено е с точност, съгласно разписанието на първите автобуси, които тръгват за София, че именно в 5 без 2 или 3 минути Божидар, който се разделя с своята приятелка Десислава Димитрова в 1 часа, в 5 без 3 минути задъхан идва в последния момент и дава 50 лева, които е дължал, и не ги е имал явно в 1 часа, а в 5:00 вече ни е дал. Без да бъде питан откъде са тези пари, той в един момент и пояснява, че се е наложил да обмени своя притежавана валута при свой близък. Но в хода на делото е изяснено по категоричен начин, че това негово твърдение не отговаря на истината. Мисля, че той е изтъргувал детето. Значи той се е движил в такава среда, само с престъпници, измамници. Той е изтъргувал детето. Това мисля, че е станало. В тази насока твърде много усилия сме положили и предишните разследващи и в последствие. Съседни страни, в които трудно се комуникира, разпит на лица, които са извеждани и по някакъв начин и път се завръщат. Но повече от 10 години тя не намери начин, по какъвто и да начин да даде сигнал или да се знае, че тя е някъде другаде. Аз съм сам родител. Това, че съм била в чужбина, аз съм имала страхотно доверие. Това, че ми е посегнато по такъв нагъл начин на детето, нито аз, нито детето сме виновни. От 10 години не се занимавам с мен, просто не мога. Не ми дава сърце, не мога да пея. Сега в Италия честа къща и гледам стари хора. Живея в миналото. Живея в спомени. Защото ние бяхме много близки. В смисъл такъв бяхме като майка и дъщеря и като приятелки. Близките разчитат единствено на държавата. А в случая сме се оказали безсилни определено. Разследването досежда отвличането и противозаконно лишаване от свобода, вероятно ще го приключиме след недълго време. Но работата по случая, по изчезването на това момиче, по-моему, следва да продължи поне 30 години. И основно, чрез него трябва да се стигне до истината. Ще застанете ли пред съда с чиста съвест? Да, ще застана. И за какво ще пледирате? За невинен какъвто съм. Ако в него заговори човещината,
случаят би бил решен бързо и лесно, защото той знае истината. Твърде възможно той да прикрива неща, от които се срамува, а не неща, които е извършил. Ако тя сама е посегнала живота си, ако се касае за нещастен случай, при което примерно настъпила смъртта, или пък да приеме лансираната години наред версия, че тя е предоставена на някого да бъде изведена извън страната, но той знае кому я е предал. Тя ми казваше майче и винаги целувам те и те обичка. Винаги си го казва. Дори на СМС-те. Извинявам се. Дори на СМС-те ми пише винаги целувам те. 10 години просто живеем в един кошмар, в едно очакване. И за съжаление толкова късно почна да се работи истински по случая. Вече истински.